членове, родители и гости. Днешният ден е празник за нас. Деница Ганчева-Гандева и Иван Димитров Митев са решили да сключат граждански брак. Документите им са прегледани и уточнени. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Всяко ново семейство означава още едно огнище на обич и доверие, още едно гнездо на приятелство и единение, още една надежда. От днес нататък вие тръгвате към общото си щастие по своя воля и взаимна любов, като съпруг и съпруга. За да бъде сключен вашият граждански брак, е необходимо в присъствието на вашите домове, родители и гости да потвърдите своето желание. Деница Гандева, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Иван Митев? Да. Иван Митев, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Деница Гандева? Да. Уважаеми домове, убедени ли са, че младоженците добре се познават и по своя воля са решили да сключат граждански брак? Да. Да сме здрави, да сме млади и щастливи всеки ден. Пръстенът е знак на съюза, който се включва между вас. Отпечатъкът на честност, вярност и преданост между мъжът и жената и мъжът. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край и вашият стремеж един към друг.
и от името на кмета на град Сливен обявявам гражданския брак между Иван Димитров Митев и Деница Ганчева Митева за сключен. От днес нататък нашата родина порасна с още едно семейство. Нека всички ние от сърце да им пожелаем щастие. Няма страшно, аз съм те чакал толкова дълго. Не целаш. Не се гледна. Така.